Здравейте, приятели! Искам да изразя благодарността си към хилядите от вас, които проявиха интерес към календара с мои картини. Получих десетки писма, в които вие изразявате радостта си от съвместната ни работа с екипа на Българска история. Знак на признателност, в следващите дни ще имате възможност да здобиете с календара, подписан лично от мен. Желая ви здрава и щастлива нова година!